Тя обичаше Ролинг Стоунс. Не, тя ги обожаваше. Вероятно за това журналистиката, която правеше, бе като търкалящ се камък. Остра, рабата и режеща за тези, които попадаха под нейния прицел. И увличаща за всички останали, за нейната голяма публика. Като репортер, редактор, главен редактор и издател. Защото това бе стилът на Радостина Константинова. Винаги точен, ясен и подчинен на фактите. Без недомлъвки, без полуистини. Значи, явно е, че ДПС министрите имат корупционни действия във връзка с наводненията. Излизат поне 4 фирми, свързани с обръча от фирми на Доган, които са взели едни пари, над 4 милиона лева са това, и които не са свършили никаква работа. Журналистите питат премиера какво ще направи, той казва, ще се запознае с този въпрос. Нищо не можеше да я спре, докато не стигнеше до дъното на тайната. До отговора на въпроса «Защо?». Отговор, който трябва да бъде търсен, независимо, че всичко на повърхността изглежда наред. За мен би било хубаво, ако те продължат с една проверка на имуществото на магистратите, на прокурорите, които ще се върна на една пък публикация в Политика. Ние излязохме с един материал, че замглавният прокурор Христо Манчев строи много прекрасен хотел край Каварна и близо до Балчик. Значи там всичко е законно. Но въпросът е как точно се натрупват едни средства. Нашата роля е да вадим нещата, които институциите не искат да излизат на бял свят, каза Радостина веднъж в едно свое интервю. С всеки ред демонстрираше почтеност към професията, честност към фактите и хората. Това бе определящото в нейния стил на разследващ журналист. Известният американски журналист Дейвид Байндер, който дълги години е бил кореспондент на Ню Йорк Таймс в Германия и Източна Европа, описва първата си среща с Радостина така. Веднага бях впечатлен от нейната непринуденост, естествено поведение, от перфектния английски, от високата й интелигентност. Имаше точен усет за добрия материал. Присъщи беше интересът да открие какво мотивира хората и институциите в техните действия. В Радостина честността се съчетаваше с висока интелигентност, образованост и отвореност към света. Тя се учеше от най-добрите, общуваше с най-добрите, прилагайки най-добрите практики на разследващата журналистика в България. Винаги поне 2 алтернативни мнения, сериозни доказателства, които да подкрепят темата, без измишльотини, без ефтини поръчкови трикове и любов към професията, работохолизъм, стремеж към съвършенство. Тези, които са работили с нея, знаят как не пускаше за печат текст, в който не са изпипани и най-малките детайли. Седмичникът 168 часа, сред чието създатели бе и Радостина, правеше световна журналистика. Същия аршин тя налагаше и в ежедневника Монитор, който дойде на бял свят, след като Радостина и партньорите й напуснаха през група 168 часа. Но като че ли най-скъпата и вестникарска рожба бе последната. Седмичникът Политика. Вестник Политика в днешния си брой излиза с едно интервю на водещия офицер на сегашния президент Георги Първанов, което е много интересно. Ма това сериозно ли? Това е абсолютно сериозно. Защото преди човека да съгласи да разговаря с заместник главния редактор на Политика Зоя Димитрова, той отиде и направи среща с юристите в президентството. И, както казва самия той в интервюто, ги е посъветвал тази папка с данните за Георги Първанов или секретен сътрудник Гоце да бъде дадена на печата, да бъде публикувана, защото той не смята, че там има компрометиращи обстоятелства около Първанов.
Но това, което за мен е много съществено и което за мен поставя въпроса, когато един политик или държавен глава иска да е откровен със своя народ, може ли да стигне до половината на истината или трябва да стигне до края? Политикът се държи като вестник и когато има скандал в обществото, се опитва да намери информация по него. Така Радостина представи своята формула. С нея превърна изданието в безспорен фактор не само в политическия, но и в обществения живот на страната. Политиците са еднакви навсякъде. Обещават да построят мост там, където няма дори река. Радостина обичаше да цитира тези думи на Никита Хрушчов. А в първия брой на Политика обеща нещо много амбициозно – да казва на читателите си кога реката я няма, кога ги лъжат или просто им разиграват пиеси. И го правеше. А това пък гарантираше успеха на нейните начинания. Ние пак наблюдаваме една поредна пиеса. Този път също толкова лоша, колкото и предишните няколко пъти. Но според мен беше замислено да се извадят досиетата и да се смени дневния ред на обществото. От какво към какво според теб? Ими от какво към какво. В момента България има да решава едни изключително важни задачи, свързани с приемането и в Евросъюза. Някой да говори за това? Не. На тия хора в тази държава трябва да се обяснят някакви съвсем елементарни неща. Например, ако аз имам 10 декара на село, какво трябва да направя, за да си получа субсидиите от Евросъюз? Някой да го обяснява? Радостина беше незаменим редактор. Умееше да схваща същността на текста, да го чисти от прекаленото пристрастие, да му постави поантата. Няма журналист, с който тя да е работила и да ни е бил благодарен за това. Тя даряваше всеки текст с частица от собствените си уникални качества. Имаше безпогрешно усещане за удара, за текста, който като камък във водата ще я разплиска и ще причини вълни. Беше готова и да понесе последствията от тези вълни. Като главен редактор стоеше зад своите журналисти и ги пазеше. Радостина беше представител на тежката артилерия в разследващата журналистика и до края си остана такава. Тя целенасочено следваше призванието си и беше олицетворение на честност в работата си, казва Дейвид Байндър, за да разкрие с няколко думи тайната, която направи Радостина водещо име в съвременната българска журналистика. Благодаря ви.